жалобу направь этой группе. Сега изместих колата. Просто се чува фотоапарат. Кога ветър е усилва и кога отихва. Горе, се виждат двете групи. Не може да фокусира много добре на колкото толкова. Само предпаз да буташ. Ти се заредил ли? Да. Добре. Чакай предпаз да. Трябваше да намаля да се вижда ветропоказателя как се изменя вятър. Много силен вятър. Мисли по хоризонтала. Обаче пък и вкарване на място. Сега оттихна, може би ще ги намърда по-към центъра и ще пръсне групата. Пак усилия. Няма ли постоянен вятър? Няма как да. Иха, че се силям. Леко отихне веднага го изместим в ляво малко. Няма значение. Пушката стреля перфектно за мен. Добре. Сега, то тук не знам се размътва от вятъра или какво фокуса. Не мога да разбера. Ето ветропоказателя. Пак да се види. Значи много променили вятър. Пушката с задна опора, всеки момент ще ми свърши батерията. Дай ми шубера, обичаш, в колата да остана. Аз ще отида до мишената, че всеки момент ще изгасне. Там ли? Ще къде остана този шубер? Може да е при мишената, да ти кажа. Вика да там, ако го нямаш, да търсиш. Дай го. Дай, дай, че остават ми 4 минути само. Свършва батерията и картата и всичко. Все сме на ръба, като правим записи. Но това е
резултат от второго мистрала. Първата група. Мерено от център до център. И 18 мм. Другата. Пак от център до център. А, не, от край до край. Извинявам се. И също 18 мм. Не знам дали се вижда на камерата. За пушката мога да кажа само, че стреля перфектно. При този вятър попаденията са